последната среща, освен че сме остаряли с няколко години, малко сме се поуморили, но смятам, че все още имаме желанието и амбицията да правим все по-добри кога, все по-интересни и може би все по-нови експерименти с нови софтове, с нови лузя. Ние вече да, горе-долу 10 години работим върху това винарство в малки съдове. Горе-долу деца казва фанаме бицаката, в смисъл различни сортове, различни приоми, различни работи. Аз смятам, че основното през тази година и времето, когато ние се видяхме, вече не е толкова супер амбицията да направим нашето супер вино, като е факт, но почнем да връщаме внимание на детайлите. Ние ще продължим да експериментираме в серията Солитер с други сортове. Тази година продължаваме със сортове тип Каберне Фран, Пино Нуар, Марселан. Барберата е доста интересен сорт, към който аз бях изключително скептична, защото първоначално виното, което получихме, беше наистина изключителен цвят, с много интересни аромати, но с толкова високи киселини, че първоначално реших, че това вино по принцип е невъзможно дори след една година нещо да стане от него. Въобще да се пие самостоятелно. Но трансформацията в бъчвите, съзряването на виното, доказаха, че аз не съм права. И все повече хочу съзнаваме, че пълноценно пълноценно вино, идеалното вино, това е може би купажното вино, не сипажното вино, нали? Дали купажно, дали сипажно, вече това е друг въпрос, защото едното допълва другото и така нататък. Тоест, ние няма да откриваме на ново погледлото, а просто ще се върнем към класиката на стария свят, може би, въпреки че по принцип ние сме си за новия свят, нали? Работили сме дълго години с австралийци, работили сме в Австралия един сезон, горе-долу сме насочени на там, но все повече се задаваме въпроса, че в последна сметка ние не можем да правим вино, българско вино в България с австралийските похвати. А като погледнеш, ще се похвати на стария свят. При нас всичко става трудно, в принцип. За всяко нещо става трудно, за всяко нещо става затича, да се бяга. Аз не мисля обаче, че винарите в другите страни работят по-лесно от нас, защото те също са подвластни на икономика, на природни стихии, на природни дадености, на недостатъци на самата система и т.н. Не знам, може би се работи трудно, но на нас специално е интересно. Значи човек трябва да работи с пълния си капацитет, с пълната си сила, с всичките си възможности, независимо от реколта, независимо от състояние на гроздето, стремежа на всеки да направи от това, което получава като суровина, най-доброто. Надали ще стане най-доброто вино, т.е. да получи най-доброто. И това не е само за България, в цял свят е така. Така че не смятам, че България е страната, където се работи най-трудно. Че ни харесват всички наши вино, защото те са децевика наши рожби. В принцип, следователно, значи някой друг трябва да го хареса и по-моему, ако получи 98 точки в Decanter и Wine Spectator, той ще бъде моята вина. Или моята мечта е нашите вина да бъдат поне в десятката, защото виждате, няма кошия с един кон, няма състезание с един състезател. Ние не можем всичко да бъде само нашата вина, каквото винаги, а и не бива. И ако трябва да кажа каква е моята мечта, е да направя едно вино, което на никой да не го покажем 5-6 години, ама на никой, и примерно след 10 години да бъде топ виното. Работим върху вината. Както казах, в момента експериментираме много усилено, което е много
бих казала, просто къртовски труд. В момента също така работим върху сепажирането. Т.е. не правим само вина от отделните сортове, които в последствие да купажираме, а правим и сепаж на грозде. Разбира се, най-новата ни серия, може би трябва сега да я спомена, това, което нали, сега ще се промоцира, това е серията Ars Longa. Тя в момента е само червена серия, т.е. ще имаме от реколта 2010-та бяла серия. Нали, това е свързано с, разбира се, нови сортове, които сме включили в белия ни асортимент. За момента серията е червена, основно купажни сортове са. Различни комбинации, нали, това, което ние сме решили, че е най-добро като комбинация между 3 или 4 сорта. И разбира се, само едно вино, което е самостоятелно сортово, Барберата. Просто като идея, дали въобще това ще допадне на българския любител на виното.